шестицата държи човека до нея да е хубав, да изглежда добре и да е успешен. А по отношение на флиртовете, как стоят нещата? Ами да, има и такива моменти, но осмиците не са така лековати, не са така... Верни ли са? Осмиците са верни, да. Осмиците са верни и те никога не изоставят хората до себе си. Въпреки, че изглеждат много строги, много сурови по някой път, когато има проблем, винаги се спускат и помагат. Деветката е най-интересната по отношение на любовта. Всъщност са последни са деветките, нали? Последна е деветката. При деветката необходимостта да получи и да даде любов е водеща за целия живот. И затова любовният живот на деветките обикновено е катастрофа. Защото те цял живот търсят. Те са и ревниви. Това е най-важното нещо в живота им, така ли? Любовта. Да, любовта. Не най-важното, но водещо начало да търсят любов. Цял живот търсят любов. Искат да получат и да дадат любов на всяка цена. Това ги прави и ревниви, и подозрителни, и мнителни. И не винаги реагират адекватно. При тях нуждата им от любов и стремежа към нея са разрушителни. Така ли да го разбирам? Ами не точно разрушителни, драматични, нека да ги наречеме, защото при деветката винаги има много голяма доза драматизъм. Когато има проблем една деветка, обикновено в главата и тръгва филм с драматичен сюжет задължително. И те затова не винаги адекватно решават проблемите си, защото драматизират всичко около себе си. Така, може ли да изберем едно число? Може би тези, които имат най-голяма нужда от любов, които слагат любовта на първо място? Всички хора имат нужда от любов. Няма човек, който да няма нужда от любов, да даде и да получи. Просто няма такова нещо. Всеки иска да бъде обичан, всеки иска да обича. И това е нормално, ние сме хора. Въпросът е да намерим подходящия, с който да се обичаме. Така, има ли в нумерологията нещо като съвместимост между партньорите? Тоест, ако излезем на първа среща с някого, първата ни работа е да запишем рождената му дата и какво да правим после, за да сметнем? Съвместимост има двойка и шестица. Двойка, шестица и четворка. Те са земни числа. Двойката е водичка, но пак има съвместимост. Значи няма съвместимост между единица и шестица, да речем, където има вода и огън и земя. Защото между единица и шестица малко трудно стават нещата. Между петица и шестица също стават трудно нещата, защото петицата е земята, тя търси реализация в материалния свят, докато петицата е свобода. Тя обича новини, новости, авангардно, всяко авангардно нещо в живота, било в мода, било в техника и да разнася тези новини сред света, да запознава света с всичко това. Аз така малко егоистично да попитам за моята осмица, с кое число най-много си отивам? Всички земни числа. Кои са те? Четворка и шестица. С четворка и шестица най-добре ще се получат нещата. С единица също бихте могли да живеете добре, но там трябва да внимавате, че се получава малко... По някой път могат да се получат взривоопасни ситуации, защото и двойката, и единицата, и осмицата са много бързи. Те искат да се реализират и са твърде настъпателни, твърде амбициозни. А с кои числа няма да стане? Не е препоръчително. Няма такова нещо. Винаги може да се намери контакт между хората. Добре, с кого ще е по-трудно тогава? Относно осмицата. Нека да си помисля. Значи няма такова. Щом не се сещате на първо четене, не е толкова там. Няма. Винаги може да се намери контакт между хората. Винаги може да се намери разбирателство. Ще продължим да си говорим с нумеролога Ели Маринова, но след новините по BBQ. Останете с тях и Камалия Александрова. Така го правят жените. В денят на влюбените продължава. При нас е нумерологът Ели Маринова. С нея си говорим за числата и любовта. Така, само да се извиним. През цялото време говорихме за моето число, но не сме го сметнали правилно. Нещо много набързо го сметнахме. Оказа се, че той е шестица. Така, за всички зрители, които са смятали и са чудили какво става, методът е ясен. Вече го разбрахте. Събирате всички числа от рождената ви дата година и ги свеждате до едноцифрено число. Това е вашето число, което договаря за пътят на живота. Та моето е шестица. Стигнахме до там.
кое число, с кое си отива, как ще се получи, между кои ще се получи добра и хармонична връзка. Ти ми каза, че са важни елементите. Всъщност всяко число си има елемент. Нека да ги кажем. Всъщност няма някакво правило да се редуват елементите при числата? Не. Добре, ти ми ги даде, аз ще ги кажа. Единицата е огън, двойката е вода, тройката също е огън, четворката е земя, петицата е въздух, шестицата е земя, седмицата вода, осмицата е земя и девятката огън. Всъщност има вода, земя, огън и въздух, нали така? Има още въздух. Той е в царските числа 11, 2, 30 и 36, но те са вече за по-простичко. 11 и 33, да. Добре, и кой елемент с кой си отива и кои не са съвместими? Земя и въздух не се съчетават. Тоест, ако има там, трябва много да се работи, за да се съчетаят. Земя и въздух не става. Вода и земя се съчетават. Вода и огън се получават взривоопасни ситуации. Огън и земя е така дисциплиниращо, но добро съчетание. Това е общо взето. Според теб, кое е най-доброто съчетание? Огън и земя, земя и вода? За тях зависи от хората. Значи водата и въздуха се съчетават чудесно, въпреки че хората, които са с вода, са по-бавни, по-разумни, повече премислят нещата, а въздуха лети, той е свобода. Но въпреки всичко там се получава добра реализация в връзката, така че... Така, да говорим сега малко конкретно за тази година, за хората с кое число тя ще е най-силна в любовта, за кои е подходящо да сключат брак тази година. Така, значи, когато годината числото на годината се изчислява, като си съберете деня и месеца, сведете до едноцифрено число и го прибавите към числото на годината. Тая годината е четворка. Да, смятате 2 плюс 1 плюс 1 прави 4. Примерно моето число е 22.3, 2 плюс 2 4 плюс 3 7. Събирате 7 и 4, става 11 или 2. Тоест това е числото, което отговаря за конкретната година. Така. Когато годината е единица, това е година на новини, на нови начинания, нови връзки евентуално и на просперитет. Когато годината е двойка, това са изясняване на отношенията с жените, независимо от пола на човека, и помощ и подкрепа от жени. Годината минава под знака на еротиката, сантименталността и романтиката задължително. За двойките. Да, тези, които са с година двойка. Година двойка, да. Година тройка. Тройката, между другото, е общество, държавни обществени институции, чиновници, работа с чиновници или преки срещи с тях. Пожелавам на всички да... Ще се занимавате с държавата тази година. Навсякъде, където е обществото, където има такива занимания с обществото, там е тройката. Да. Четворката е земя. Работа и организация, дисциплина и отговорност. Когато има четворка, годината е, може би, малко по-скучна, но тя е добра основа за следващата година. Да. Петицата е свобода, комуникация между хората на всички нива. Езици, компютри като средство за комуникация, отново новини. През година петица човека, който е с година петица, може да смени работното си място, местожителството, да смени връзката, партньора и така нататък. Да спрем за малко пак до петицата, да чуем един зрител. Здравейте! Добър ден! Здравейте! Добър ден! Слушаме ви. Прощавайте, в петък сина ми и снаха ми подписаха, въпреки че беше петъчен ден, на 11.2.2011 година. Какво ще ми кажете за техния брак, въпреки че ходят 10 години, точно сега решиха да подпишат? Благодарим ви за въпроса. Първо да попитам, има ли значение кой ден от седмицата правим нещо важно? Петък е добър ден за сключване на брак, защото е ден на Венера. Да. Петък и неделя са добри за сключване на брак. Няма проблем. Петък беше 11.02.2011, малко специален ден. Пожелавам на младоженците много щастие и радост. Да, пожелания за любов и от нас, да продължим нататъка до лична година шестица. Сега шестицата. Да. Шестицата привлича блага.
освен любов, шестицата привлича материални блага. Шестицата трябва да се занимава, да внимава с реда и закона. Тоест, шестицата е хармония, хармонизация и от тук така акцента пада върху реда и закона и отговорността. Но шестицата носи любов. Всички хора, които са с година шестица, тая година им пожелавам много любов, но за съжаление, ако любовта не потръгне твърдо, защото шестицата или е по отношение на любовта, любов и проблеми с любовта, семейство и проблеми с семейството. Но пожелавам на всички много любов, особено през септември. През септември на шестиците. Добре. Пак да уточним, че говорим конкретно за тази година, не за пътя на живота. Седмиците, да кажем, осмицата и девятката. Седмицата иска анализ. Когато тръгне да работи нещо, трябва добре да си планира нещата. Седмицата открива тайни и загадки. Но седмицата има проблеми с емоцията. Седмицата не винаги разбира собствената си емоция. Да не говорим за емоциите срещу нея. Много често там се получават разминавания. Да. Но когато седмицата си оцели партньора, просто нещата са незабравими. Перфектни. Да. Така, осмицата? Именно перфектни, да. Осмицата, година осмица, това е година на материален просперитет или борба за материално оцеляване. Так. На двете крайности сме в случая. Значи всяко число няма добро и лошо число, няма число, което носи само едно нещо. Да. Шестицата носи любов и семейство или проблеми в тая област. Тройката носи общество, държавни обществени институции или проблеми в тая област. Предполагам, вече от нас си зависи или пак от външни фактори? Как ще си употребиме числото? Как ще си употребиме числото? Седмицата, значи за седмицата свършихме. Осмицата, материален просперитет или борба за материално оцеляване. И година девятка остана? Година девятка, много драма. Много драма. По време на, когато човек е с година единица, трябва да се стреми да започва нови неща, не да ги завършва, а когато е в година девятка, трябва да приключва нещата. Всяко нещо започнато в година девятка, особено за човек роден на девети, не може да се получи, няма да тръгне. Ново начало за единиците и довършване на стари работи за девятките. Добре, Ели, малко по-общо да те попитам, така, в кои моменти от човешкия живот е хубаво да се обърнем към нумеролог? Когато, примерно, имаме важно събитие, ще ни бъде ли полезно една консултация с нумеролог? Дали било то сватба, раждане на дете, когато може да го планираме? За такива моменти. Аз имам много случаи, когато ми се обаждат, когато се налага планова операция, да ме питат за дати. Да. Хубаво е. Питали са ме и за имена. И имената също може ли да се консултираме с нумеролог, за да изберем подходящото име? Хубаво е, нали, да се сметне ключа, защото първото име, сбора от цифрите на първото и цифровите значения на първото име е ключа. Ключа на детето. С този ключ ни приема света, дали ще може с този ключ, кои врати да си отключим и кои врати няма да може да си отключим. Това, нали, тук се прави така едно сравнение. Да, момент на сватба, момент на пътуване. На пътуване също. Значи, питали са ме за регистрация на фирма, например. Също е добре да се направи. Например, мъж и жена правят фирма. Да. Но мъжът е в година деветка. И съответно казвам, ако тя е в година единица, по-добре тя да подписа документите, отколкото той. Обръщаш внимание на мъжа и на конкретния ден също. Да. Така, на финал на нашия разговор сме да кажеш две думи за днешния конкретен ден, за празника на любовта. Значи, които са с ден единица, ще гледат бързо да направят нещата и може да се разминат с удоволствието. Значи да не бързат. Иначе ще им се случат хубави неща. Двойките задължително ще има... Няма да има време или да кажем за всички, за съжаление. За деня не можем да кажем конкретно нещо или пък за всеки един трябва да си сметне деня днес какъв му е. Да. Добре, тогава само да кажем с две думи как се смята. Смята се, като си сметнете, съберете дата и месец на раждане, прибавите ги към универсалната година и към тях прибавите деня. Днешния ден. Да. Чакайте, нека да не стане пак грешка. Като 9. Значи смята се предлежащо число ден и месец, да речем 9, плюс година четворка, плюс месец двойка, плюс ден 14. Добре. Петица. Това е. Да. Благодарим ти много, че беше наш гост. Пожелавам ти един щастлив празник. Вие останете с нас и след рекламите.